Здравейте с предаването Кемпо. Аз съм Мила. За мен и както за много от вас, бойните изкуства са не само страст, но и източник на физическа и духовна сила. Както вече казахме, наша цел е да ви издигнем до висините на благородството и тръбния път на честта и мъжеството. Ние не отричаме силата, но не трябва да я считаме за главно качество на цивилизования човек. Силата трябва да се използва не за унищожение, а единствено и само за оцеляване. Няма родители, които да не живеят с тревогата за това как протича денят на техните деца и няма ли тежката и убийствена ръка на наркоманията да промени съдбата им, да ги постави извън живота и обществото. Тяхната тревога ще бъде много по-малка, ако те успеят да насочат децата си към спортните зали. По време на своето неотдавнащо гостуване, Сокей Юрий Костров, създател на Световната агни кемпо организация и наш гост в предишните предавания, бе любезен да отговори на въпроса за ролята на този стил в подготовката на специалните части от армията и полицията. А сега на вашето внимание предоставяме най-интересното от този материал. Какви са особеностите на подготовката на агни кемпо в спецподразделенията, понеже има цяло направление такова в самата система? Ние имаме методика за подготовка на специалните подразделения. Аз, например, не мога да разбера това, което често виждам по рекламите, а именно подготовката на телохранители за един месец или за три. Я не понимаю, как професионал, как може даже за три месеца подготовить профессионального телохранителя. Аз не разбирам как въобще е възможно да бъде извършена подготовката на един професионален телохранител за 3 месеца. Нашата система на подготовка е разчетена за една година поне, но това е само по системата за ръкопашен бой. Тук не се включва стрелба и някаква по-специални навици, затова по нашата система е необходимо поне една година. Ние даваме, освен някои техники от Агни Кемпо, като система на бойно изкуство, но и изграждане на особени навици, които са само наша тайна и като в последствие се превръщат в автоматично изпълнение. Но това... Както казах, наши тайни, това би могло да се нарече система за прекъсване на боя. В подготовката на хората от специалните подразделения ние обръщаме особено внимание не само те да могат да неутрализират противника, но и да го задържат жив. Освен това, те преминават и специална психологическа подготовка, за да могат в екстремална ситуация да използват адекватно изучаваните техники. Боевого искусства, не кемпа, как боевого искусства, чтобы он в экстремальной ситуации чувствовал себя уверенно и все его техники работали очень надежно. Это очень важный момент для специальных... Это много важен момент за специальные части. В Украина в началото на 70-те години хората са се обучавали, като са използвали макети. Те прекрасно са изпълнявали всички техники, но в момента, в който те само за миг забелязвали блясъка на истинското оръжие, при тях се появявал психологически стоп и сякаш те веднага всичко забравяли. Но когда только они видели блеск, в реальной ситуации блеск настоящего ножа, у них получался психологический стопор, и они как бы все забывали сразу. То есть это чувство страха, оно специально... То есть это чувство на страх, ние го преодоляваме със специални методи. Даже не убирается чувство страха. Може би не се изразявам правилно, защото все пак страхът в известен смисъл стимулира. Но и хора, които не се страхуват, не съществуват. Има специални методи, които ако човек ги използва, той би могъл да преодолява страха. Всички тези методи са включени в системата за подготовка, но пак бих казал, че тя обхваща поне една година. Человек из этого спецподразделения, он ходит, опять же, там, может быть, два раза в неделю. После соответствия человек продолжает самостоятельно да поддержа формата си, за да не губи тези умения, но создавайки экстремални ситуации по време на обучението, те помагат на човек да запомни много по-лесно техниките. Вот. Но единственное, что создавая экстремальные ситуации при подготовке людей в спецподразделения, как раз вот эти техники, они очень хорошо
ложатся на человека, то есть он хорошо начинает их запоминать. Вот интересный факт я могу... Мога да ви посоча интересен факт по време на войната с немците, хората, които преминавали специална подготовка и след това не са тренирали 10-15 години. Годами, то есть десятилетиями, 15 когда вот возникала какая-то экстремальная ситуация, у них все это вылетало как... Прекрасно использовали изучаемые техники, сякаш последняя им тренировка и была вчера. Они прошли через экстремальные ситуации. Они готовились в экстремальной... Те са си готвили в экстремальной обстановке. Ето такива модели на экстремальные ситуации ние създаваме по време на обучението на специалните подразделения. Потому что если человек занимается просто боевым... Ако човек се занимава само с бойно изкуство, след няколко години той ще достигне определено ниво и високо майсторство. Новият, който е тренирал само 3 месеца и след това прекъсва, забравя всичко. Едва когато заниманията продължат поне 8 години, би могло да си каже, че техниката остава вечна. Дори след това, той да прекъсне, ние знаем, че в екстремална ситуация той би реагирал адекватно. Вчера, как будто бы он последний раз провел тренировку. Основен момент в тренировките по Агни Кемпо, това е подготовката и загрявката на тялото. За всички тези от вас, които искат да тръгнат по този път, представителят на Световната Агни Кемпо организация в България, Велин Хаджолов, заедно с асистенти от Централен спортен Агни Кемпо клуб, е подготвил комплекс от упражнения, подпомагащи гъвкавостта и дишането, които са основен компонент в реалните единоборства.
а сега ще наблюдавате едни интересни и с голяма практическа насоченост техники, които се използват от напредналите в Агни Кемпо. Какво могат най-добрите? Отговор на този въпрос ще получите, ако посетите първата световна купа по Агни Кемпо, която ще се проведе на 15 и 16 декември в зала Христо Ботев, град София. А сега, нека да наблюдаваме перфектната демонстрация на бойците от руската школа на международната арена. А сега, след всичко това, което наблюдавахте, ако сме предизвикали вашия интерес, то ние ви очакваме на адрес в интернет Кемпо maimonskoa.abv.bg за вашите мнения и предложения. Бъдете здрави и не забравяйте, че хуманният човек може да е храбър, но не винаги храбрецът е хуманен. За да бъдем хумани, е необходимо да каляваме духа си. Само така ще може да оценим действителността и да различим доброто и злото.